Здравейте! Днес ни предстои една доста интересна тема. Ще въртим цикли. А какво е това цикъл, ще видим след малко. Та в тази лекция ще разберем какво е фор цикъл в най-простата му форма. Ще решим няколко задачки. След това ще решим няколко по-трудни задачки. Ще направим две лапчета, за да решавате и вие задачки. И накрая ще разгледаме някои малко по-интересни видове фор цикли, които не са като обикновените. Та така, какво е това фор цикъл? Ами, това, което го виждате тук в момента, отдясно, това нещо е самата конструкция фор цикъл. За какво се ползва? Ами, представете се, че имате някакво парче код, което искате да го повторите няколко пъти. Без да го пишете, примерно, 100 пъти. Често ни се налага това в програмирането и за тази цел ползваме for цикъл. Той има три части. Всъщност първо започваме с ключовата дума for, за да напишем един for цикъл, за да повторим някакъв код няколко пъти. Започваме с ключовата думичка for. След това имаме три части вътре в скобките, които трябва да сложим. Първата част е някаква начална стойност. Декларираме си някаква променлива и задаваме начална стойност. Например, в нашия случай имаме integer, който се казва i и е равен на 1. Втората част от цикъла, може би най-важната, е крайната стойност. Крайната стойност е някакво условие, което, ако е вярно, кода, който е вътре в тялото на for цикъла, е това нещо, ще се изпълни. И накрая третата част имаме какво се случи след като for цикъла, след като самото тяло на for цикъла се изпълни. И това е тази операция в края. В нашия случай това, което сме го декларирали от началото, просто се увеличава с 1. И така, какво прави този цикъл от 1 до 10? Ами, принтира и е равно на колкото е и в момента. Така че ако пуснем тази програма, в момента ще ни се изпишат числата от 1 до 10. Защото почваме от 1 и ни е 1. Проверяваме. И по-малко или равно на 10. Това нещо, понеже е вярно, принтираме. И е равно и накрая и е равно на 1. След което излизаме от тук и отиваме в самото крайно положение, където и се увеличава веднъж, след което и става 2. 2 по-малко ли е равно на 10? Да. Принтира и пак и е равно на 2 и така нататък. И от началото всъщност се получава. От началото до крайната стойност, ето от 1 до 10, самите числа се принтират. И ето ви един пример, който е абсолютно същия като миналия, само че вместо от 1 до 10 се принтират числата от 1 до 100. И отгоре по същия начин. Правим си for цикъл, отваряме скобите. Като начална стойност заделяме 1. Нашата променлива, всъщност забравих да кажа. Или трябва да е и? Не винаги трябва да е. Може да бъде каквото си искаме да я напишем. Само че в условието и в крайната функция, или каквото искаме да го наречем, трябва също с това име да е кажем. Примерно това нещо и е count. Трябва да пишем count по-малко или равно от 100 и накрая count плюс плюс. И съответно за тази задача това е тялото на този for цикъл. Ще се изпълни, принтирай колко е i. И отдолу съм ви сложил, че може да ползвате code snippet-чето, което е в IntelliJ, за да си направите for цикъл без да пишете много. Ето, той се разпъва на нещо е такова, като напишете for i. Ето така. И сега ще си отворя IntelliJ. Направил съм си един тестов проект. Така. За човека, който в момента на C-Sharp, това нещо с разпъването го правиш като пишеш for и натискаш два пъти tab. А ние пишем for i. Ето така. След като отбием ето. Първо ще ви го напиша без никакво разпъване, за да видите как работи самата конструкция. И след това ще ми напиша по лесния начин. Така че
пишем ключовата дума for, отваряме скобите и вътре винаги декларираме начална променлива. В момента int i ще бъде равно на 1. Откъде искаме да почнем? След това точка и запетайка. Слагаме условието, което искаме да проверим при всяко завъртане на този цикъл, което ще бъде и по-малко или равно от 10, защото искаме тоя код, който е вътре, да се изпълни 10 пъти. И накрая, след като загубихме връзка с това, извинете. И накрая, след като изпълним кода веднъж, искаме просто да увеличим и с 1. Това разбрахте ли го? Такова ура от съгласие. И така. Имаме си for цикълчето, само че то в момента няма да направи нищо, понеже тялото ни е празно. Даже ако направим for цикъл с празно тяло, IntelliJ ще каже, че for цикъл има празно тяло. И така, какво искаме да направим тук? Ами искаме да принтираме, че i е равно на плюс i. И това нещо, ако го пусна, без да го местя, така, Ctrl-Shift-F10 и започваме дългия процес и мъчителен на компилация. Не знам в Java-та що е толкова дълъг, може би заради виртуалната машина. Само да видя дали записвам. Записвам. И отдолу ни се принтираха принтиране се кода 10 пъти. Като съответно, за всяко завъртане самия код, ето, за всяко завъртане се изпълнява по един път. Ако тук има няколко реда, всичките ще се изпълнат, докато това нещо е вярно. Това, между другото, едното завъртане на този цикъл се нарича итерация. От итериране. Всяко едно или първо? Не, всяко завъртане на цикъла се нарича итерация, като ето, тук, например, започваме от 1, завършваме на 10. Така е най-лесно. Понеже всеки път това условие се проверява дали и е по-малко или равно от 10. И ако да, и изпълни този код, който е между тия двете скобки. След което, като изпълниш този код и стигнеш до тук, до края, иди тук и изпълни това, което го има тук в момента, увеличи и с 1. И съответно и става 2. Проверяваме. Това нещо, между другото, мога да го пусна да го дебъгваме, ако искате да видите точно как става самия процес, защото така предполагам, че ще е малко по-разбираемо. И така. Пускаме го за дебъгване. След около 2 часа и половина можем да видим резултата на операцията. Така. И сме стигнали до тук. Виждаме от тук, че и ни е 1 в момента, понеже сме почнали от тук и е 1. Проверили сме и по-малко ли равно на 10, да. Изпълни този код, с F7 минавам напред. И сега се връщаме тук. Проверяваме пак и по-малко ли равно от 10 и е 2 вече. Ето, защото това нещо се е изпълнило и се е увеличило с 1. Принтирай това пак. След това увеличи с 1 и провери пак дали е по-малко или равно на 10. Ето, в момента е 3, това нещо е вярно. И така, 4, 5, 6, 7, 8, 9, така, 10. Сега, и тук става 11. 11 по-малко или равно от 10? Не, излез от цикъла. И стигаме до края на програмата. Отдолу са ни се принтирали числата от 1 до 10. И така. Сега може да си модифицираме нашата програма, да махнем това и да го направим от 1 до 100. Пускаме пак. Making, checking, ето. И етни ги числата от 1 до 100 без да пишем, ето, с 3 реда свършихме работата за 100 реда. И съответно това нещо го взимам и го слагам тук. Сменям си на Java. Тия грешки, които са тук, са точно от това, че съм го пуснал като C-sharp код и не се е компилирал. И така. Пускам в Judge-а, изкарваме 100.
Тук всъщност има само един тест, който проверява дали от 1 до 100 е наистина така. И така. Това е простата задачка. Критерия числата от 1 до 100. Почти от 1, върти до 100 и кода, който е вътре, просто принтира и в момента колко е. Така. Да, тук между другото за разпълването забравих да ви покажа. Ето, ако искаме си направим бързо for цикъл, без да пишем for, int и равно така нататък, просто пишем така. For i. И казва create iteration loop. Натискаме tab и това нещо се разпъва. Сега, когато правим нещо в IntelliJ и това тук виждате ли го, че е червено в момента като разпъваме нещо. Това значи, че може да го редактираме. Да напишем нещо на негово място. И ето, ако напиша примерно number, тук другите number-чета се пишат сами. Видяхте ли? Да. След това, ако натисна Enter, това е цялата готината работа, отиваме директно на условието и проверява числото по-малко от колко. И пишем 100, натискам пак Enter и влизаме директно в тялото на цикъла. Така че, ако искаме някакъв бърз цикъл, просто си пишем така, 1000 и пишем вътре какво ни трябва. И след това евентуално може да си променяме тия работи, понеже всеки цикъл по подразбиране започва от 0 и е по-малък от 1000. И това нещо също ще се изпълни 1000 пъти като другото, само че ще върви от 0 до 999, което с 0-та пак се е 1000. И така, след това мисля, че имахме. Да. Това е един малко по-интересен пример, който пак принтира някакви числа, обаче в for цикъла вече имаме едно условие. На задачата се изисква. Напишете програма, която намира всички числа от интервала от 1 до 1000, които завършват на 7. Завършването на 7 го проверяваме, като го разделиме с остатък и ако се дели точно, всъщност вземаме последната цифра, като го разделиме на 10 с остатък и винаги колкото е остатъка, ако е 7, значи завършва на 7. Това беше в лекция за прости пресмятания май. Или за така. Ако тази проверка е така, принтира и числото. И така. Аз това ще го напиша. Правя си for цикъл с for i. От 0 до 1000. Само че не искам да почвам от 0, искам да почвам от 1. И искам да завърша точно на 1000. Така че вместо по-малко, тук ще му кажа по-малко или равно. И вътре, ако числото разделено на 10 с остатък е равно на 7, демек, ако това число, което е тук, завършва на 7, принтирай го. Е така. SL, така, I. И това нещо, ако го пусна, Ctrl-Shift-F10, би трябвало да си изкарат всичките числа от 1 до 1000. Ето, както виждате, след като го зумна, всичките числа, които свършват на 7, се изписват. Сега, ето, взимаме това нещо и понеже ни няма в ръцете, пускаме Task Manager. Така. И ето много числа, които завършват на 7. Пускаме го. Submit. Би трябвало пак да имаме 100. Имаме 100. И така. Така като гледате тази задачка и като гледате изхода 7, 17, 27, 37, 57, според вас има ли някакъв по-интересен начин да се реши тази задача с по-малко сметки? Вместо да минава през всичките числа от 1 до 1000 и да проверява всеки число по-отделно дали завършва на 7, мислите ли, че това може да го направим по по-различен начин и всъщност по-бързо да работи програмата, като извършва по-малко операции? Така, забелязвате ли, че от 7 нагоре всяко число, следващото, всяко следващо число
е по-голямо от предишното с 10. И ако направя една малка промяна в моя цикъл, направо си направя друг отдолу, за да видите разликата директно. For i и пак до 1000. Така. Само че ще почна от 7 и на края на цикъла, вместо да го увеличавам с 1, вместо да увеличавам това число с 1, ми ще го увелича с 10. Е така. И пак от 1 до 1000, само че може би не е много умно да е от 1 до 1000, ами да е до колко? 700. Не бе от 1 до 1000. Ми тогава 777. До 1000? Е това. Е така. 997. Ужас. И тук вместо да проверявам, аз вече си знам, че това число е завършено на 7, просто принтирам. Тия двата цикъла ще изкарат абсолютно едно и също нещо, даже ето, ако закоментирам то с Ctrl и Slash, е това е Slash. Е това. Forward Slash. Просто го закоментирам и пускам програмката. Би трябвало да ми излезе същия резултат. Да, дава грешка. Не дава грешка. Ето, от 7 до 997 по същия начин, само че вместо да изпълним 1000 операции, всъщност 2000 операции, понеже увеличаваме и с 1, проверяваме дали е по-голямо от 7 и ако е по-голямо, извършваме трета операция. Искате ли да преброим колко операции се извършват тука и да сравним? Може. Е така, ще си направя една променлива. И така, всъщност big count, за да преброим колко операции са. И просто на края на всяка итерация от цикла ще кажа ми увеличи бройката с 1. Така. Тук ще си направя друга променлива, която ще бъде, след като отбия intelligent, не знам защо така забива, много гадно. Това ще бъде small count, което ще бъде равно пак на 0. И тук накрая пак ще си увелича small count с 1. И тук вместо да принтирам тия работи, ще ги закоментирам. И накрая само ще си изкарам двете работи с SOUTV. Е така. Big count, е така. Сега да видим каква е разликата. Поред вас, кое ще направи повече операции? Да, ето. Голямото извършва 1000 операции, малкото извършва 100. Полуката е, че тук кода не е изключително четим. Виждате ли, че би това, що почва от 7, па що завършва на това, пък го увеличаваме с 10. А тук е изрично. Абе от 1 до 1000, ако числото завършва на 7, принтирай го. Може би от тук може да изведеме, че колкото по-грозно изглежда един код, вероятността да е по-бърз е малко по-висока. Все пак зависи от човека, който го пише. Може да напишете най-страхотния код на света, обаче да е отвратителен и да е бавен. И така. Но това нещо, предполагам, ще ви интересува по-нататък, като навлезете в алгоритми, структури от данни и така нататък. Така. Числата от 100 завършващи на 7. Дъпахме тази задача набързо. Схрускахме я всъщност. Разберете ли какво се случва тук? В самото решение. Да, въртим е цикъл от тук. Тук е между другото е грешно. Тук ще се изпълни... Колко операции се изпълнят? Не че е грешно, резултатът ще бъде един и същ. Тук се изпълнят 1001 операции, понеже числата от 0 до 1000 включително, като сложим и 0-та, са 1001. Ами, хубаво. Сега ще ви покажа една малко по-интересно приложение на ForCycle. Да речем, че искаме да изкараме всичките букви от азбуката. От латинската азбука, защото ако тръгнем да изкараме от български, може би също ще стане, не знам. Java има някакви гадни такива работи с кодирането и
Не знам дали ще ни изкара иероглифи отдолу, така че не смея да пробвам. Но напишете програма, която отпечатва буквите от латинската азбука от А до Z. А от тук може да видим, че ето ми го цикъла до стоп, за момента. Вместо да имаме int тук, може да имаме и друго число, смисъл друг тип данни, извинете. Например, може да сложа char. Char, ако помните, е тип данни, който държи една буква. Може да бъде един, всъщност един символ е по-правилно, защото вътре има символи, букви и така нататък. И искаме това да го въртим вместо от 0, от A. Е по този начин. Виждате ли? От A до Z. Само че до Z включително. И пак си увеличаваме и с 1. Нещо интересно за чаровете е, че също по същия начин може да ги да извършите операции с тях, както с другите типове. Плюс, минус, умножение и деление работят. Не знам за какво би ви потребвало, но е интересно. И ето, принтирай и, което в момента е char, и вместо да го принтирам на нов ред, ще кажа така, принтирай го нормално и накрая добави един space. Е по този начин. И пускам си програмата. Държа да напомня, понеже от само в първата лекция ви показвах чарове, до сега не са влизали в употреба. Когато дефинирате някакъв чар, го обикаляте с единични кавички, не с двойни. А когато искате някакъв стринг, го дефинирате с просто с двойни кавички. Защото двете кавички означават това е стринг, а не чар. И имаме си буквите. От А до Z. Ако кажа от главно А до главно Z, ми да, това нещо ще стане същото, само че ще бъдат главни. Причината... Ако пишеш А главно и Z малко, какво ще направи? Ами, мисля, че няма да се изпълни, понеже... Не, ще се изпълни, понеже... Първо са малките букви, после са... Първо са, големи, първо са големите от 65, не са прави да интересен волен. Така, може би ще има някакви знаци, да. Гледай сега ще обясня защо имаме А до Z, след което имаме някакви 4-5 буклука и после имаме обикновената азбука. Причината защо може да извършваме математически операции с тия символи е, че това всъщност отдолу са цифри и се намират в една таблица, която се казва ASCII таблицата. Може да сте я чували. ASCIITable.com. Може и да не сте, нищо против. Затова съм аз. Затова съм аз. И това всъщност между другото на изпита ще ви трябва. Тая ASCII таблица, понеже сега ние ползваме Unicode вече, където вътре се съдържат абсолютно всички езици. Има арабски, японски, китайски, български, смисъл кирилица. И това нещо представлява ASCII таблицата. Не знам от кога се ползва, но от около 20 години насам. И вътре се съдържат всичките символи, които едно време е могло да се ползват. И ако прегледаме с тази таблица, виждаме, че от 48 до 57, например, са цифрите, от 0 до 9. От 65 до по-надолу. От 65 до 90 е така. Това са главните букви. От 97 до 122 са малките букви. Само латински държа, така. И причината защо се принтираха и тия символи, които са отдолу, е, че ти му каза всъщност, ефективно ти му каза принтирай всички чарове от 65 до 122. И това включва и тия работи. Много е яка тази табличка. И между другото, тук от началото всичките, те мисля, че се наричат контролни знаци. Вътре имаш, примерно, carriage return, което в Java-та би се писало, ето, така ли беше? Да, мисля, че се пише с така. И това върви, това изпълнява функцията един вид, все едно, изтрий всичко и се върни в началото. Имаме също и това ще го махна. Имаме също и наклонена N.
Това е нов ред, който се намира някъде тук, от началото. Не знам точно къде. Но го има. Мисля, че беше LF, Line Feed. Ами, няма значение. Можеш ли да покажеш това сръто? Това сръто ли? Добре. Да. Еми, кай да ти го покажа. Ами, искам да принтирам. Е така. Е така, R. Carriage Return. Carriage Return, върни се до началото. Все едно пишеща машина. Ако пусна този код, примерно от A до Z, и отдолу имам ера, поне в C-Sharp е така, в Java-та не съм го пробвал, но би трябвало да изтрия всичко и да се върне от началото. Да, ето, нямаме нищо. Ако сложим, тук вместо Space-а, сложим N, това нещо, би трябвало да ни ги принтира с нов ред. Ето, и имаме нов ред. Тия знаци RN се ползват в... Сега гадното е, че между различните платформи са. Това излизаме доста от темата в момента, но ако ви е интересно, ще ви го обясна. Да, така. На различните платформи се ползват различни видове знаци да означават нов ред. Например, в Windows нов ред е това, RN. Върни се от началото и дай нов ред. Сега. Предполагам, че това не, няма да изтрия, но просто казва направи нов ред и се върни в началото нови ред. В RN ще ти покажа в Notepad. В смисъл, за файловете имам предвид. И за терминалите. В смисъл, Command Prompt и терминала там в Linux и така нататък. Мисля, че в Linux беше само N. И в Macintosh или в някаква друга там тъпа система беше само R. Между другото, това го имаше в Notepad++, ако някой има. Сега ще отворя и ще ви покажа. Вътре като напишете нещо, така, примерно пишем Hello, my name is Slim Shady. Така. Имаме една функция, където може да си покажем всичките знаци. И ето къде идват нашите специални знаци. R, N. My, R, N. My, R, така. Ако ида в Edit и тук някъде имаше End of Line Conversion, да. Ето, това са трите формата. Windows-кия формат е RN. Върни се от началото и направи нов ред. Unix или Mac OS X, да, аз го върнах на OS X, там е само N. А в стария Mac формат, мисля, че на Apple 2 и прочее, е само R, което няма никаква логика в него, не знам защо така се е ползвало, но да знаете, просто не е задължително, но е интересно, ето на Windows винаги се ползва RN. И всъщност всеки нов ред ви взема 2 байта, мисля. И така. Но, надявам се, че ви е харесал този сайт трак, който го направихме, но се радвам, че попита. И така. Следващата задача, вече започваме да си играем с входа. Почваме да правим някакъв малко по-интересен вход. В тази задача искаме, зависимост от това потребителя какво напише, какво число напише в началото, след това да въведе толкова цифри. Така че, ако в началото напишем 3, след това програмата ни да очаква 3 реда с цифри или с каквото и да е било. Мисъл, ако напишем 3, да очакваме да ни изведе 1, 2, 3. Не, ако напишем 3, конзолата да каже, а сами въведи 3 числа. И ти първото Enter, второто Enter, третото Enter. Причината, що го правим това в тази задача е, че искаме всичките числа, които въведем, след като въведем колко числа искаме, да се сумират. Така че потребителят пише 2, след това пише 10 и 20 и накрая конзолата ни изкарва 30. Сумиране. Ако кажем 10, естествено,
пишем като луди 10 подред. Помните ли, че вход се чете с console.nextline? Да. И int.parseInt. Така. Сега ще видим. Така, преди да имаме конзола, трябва да имаме скенер. За C-Sharp-а не трябва. Но за Java трябва. Правим си скенера с темплейтчето и вече си имаме скенер. От сега нататък няма да го пиша на ръка, защото не искам. Надявам се да сте го научили. Ти си го спомнил този темплейт, защото аз като пиша. Ти не го ли направи? Еми, не го направи. Добре. Ще... Не, сега ще го направя. Той е за 2 секунди. Okay. Правим си го. Scanner console равно на new scanner от system. Точки. Сега важно е да го напишем вярно първия път, за да се разпъва правилно в темплейта. Избираме това нещо, тялото, което искаме да си запазим, отиваме в Tools и тук имаме запиши като Live Template. Ясно. Това между другото, да, също се нарича и Code Snippet, като парченце код. Ага. Ето. И пишем си Scan или каквото искаме, да пишем когато се разпъва и цъкаме OK. И така. Вече си имаш скенер. Да. Другите, които направих миналия път, бяха int parse, което се разпъва на тая гадория. Имаше и double parse, имаше и next, което просто разпъваше console.nextline. Mm-hmm. Всичко това за улеснение на програмиста. И така. Нека се върнем в програмата. Въвеждаме n числа. Примерно, въвеждаме числата, които в момента са 2 при този пример, и след това въвеждаме n на брой числа, така че n ще бъде 2. И да ги сумираме. Сега, първо, според вас, трябва ли да ги запазим тия числа някъде? В някакво число, което да събираме всяко число, което въведе потребителя. За да може накрая да изкараме сумата им. Нали? Да, ето, правим си сум, int sum, равно на 0. Е така. И след това въртим един цикъл for i от 0 до n. Аз не си направих n, съжалявам. Еми, правим си int n е равно на int parse от следващия ред от конзолата. Четем от потребителя колко числа всъщност иска да въведе. Така, това ще си го сложа тук. И сега, това ще го въртим от 0 до n, се разбрахме. Слагаме вътре едно някаква променлива, например enter number или само enter num, което ще бъде равна на, познайте какво? На сум. То пък на сум. Не, първо трябва да прочетеме числото от потребителя. Да мекше ли равно на integer.sum. А така. Човек се сети. Integer. Ето, това нещо. Искаме да прочетем n на брой числа от потребителя. Съответно, в нашия for цикъл слагаме числото, което сме прочели, и то ще бъде равно на следващия ред от конзолата, само че като число, като цяло число. След това искаме да ги сумираме. Какво ще направим? Имате ли някакви идеи? Аз не. Ами, жокер да ти дам ли? Имаме, ползваме с променливата сум, правим нещо. Сум плюс ентелетно. Сум плюс какво? Ентелетно. Що пък ентер? Еми, да. Ето, сум е равно на entered num. Добре де, ама ние не искаме сега да го направим, да взимаме само последното число. Как ще направим това нещо да бъде сума? Ще му кажем да събере данното число? Не, смисъл, събираме сумата плюс това число, което сме написали. Така че от 0, ето, примера ни е 2, после 10, после 20. Ага. И събираме сумата, която вече имаме, плюс това, което сме написали. Така че това почва като 0 и казваме 0 плюс 10. После втория път 10 плюс 20.
е така. Или за по-кратко, аз обичам да си ползвам този оператор плюс равно. Това нещо е абсолютно също еквивалентно на sum плюс enter. Разбрахте ли? Да. Само, че пишеш по-малко и по-малко объркването. И накрая, като вземем тази сума, какво ще направим с нея? И ще я принтираме. Да. Ето. Пишем си sout, sum. Но не sum. Това е за друго. И така, отваряме си програмката и пишем. Ми, искам да сложа 3 числа. Искам да са 3, 2 и 5. Ми, сумата им е 10. Ето, защото 3 плюс 2 е 5 и 5 е 10. Супер. Изглежда, че работи. Да видим какво ще каже джъджът. ASCII таблицата, да. Между другото, намира се тука. ASCIITable.com. Ако на някой му е интересно да си разглежда тук. Но ASCII таблица със сигурност ще ви се наложи да ползвате на изпита. Моята задача не е тази задача, бе. Ето Latin Letters, третата. И това ще бъде Java. Не, не съм номер с задача. Моля? Съм номер с задача. Да, прав си. Извинявам. Не, между другото, тая не я сложихме, нали? Не, сложихме я. Или това е от... Това е от вчера. Или от този ден. Ми, да речем, че е верна. Ако искате, ще я сложим в джаджа, ама ще трябва да я напиша пак. Ето. Слагаме си sumNumbers и рефрешваме. 80 точки. Интересно, защо едната ми каза лимит време. Ако това нещо се получи и сте сигурни, че няма някакъв проблем във вашата логика, просто пускате пак. По някой път се получава някакъв лаг в джаджа и по някаква причина спира. Сега пък 60. Не, защото виж сега, вчера пуснах това решение, което е абсолютно същото и то е 10 пъти по-бързо. Ето, даже сега ще го отворя. Да, просто Възможно е. Знаеш какво става, като се съберат 300 човека в... 600 човека в 4 зали. Ето, кода е абсолютно еднакъв. Само, че това вместо Enter num е Current num. И тук има sum равно. Но тук предполагам, че... Да, ето. Тук пък чекера е някакъв интересен. Last Number Checker. И това е... То пък не иска да ми го покаже. Ми, ако пък искаш. Ето, слагам пак моето решение. Да. Защото го изпратих два пъти. Сега пък 60. Виждаш ли как различни тестове гърмат? От това можем да видим, че този тест е минал. Че този тест е минал тук. Този тест също е минал. Така че всичките тестове, които в момента гърмат, да, речете, че са минали. Без да просто някакъв бък има в джаджа в момента или нещо се бави. Може пък да правят някакъв maintenance ли, знам ли. Сега мина 80. Добре, как? Не знам, както и да е. Да знаете, че това не е от мен. Така. Това е задачата с сумирането на числата. След това, днес задачата стават от интересна на по-интересна. След това имаме... Нещо такова. Да. Това е решението на сумирането на числата. Същото нещо, отдолу просто имаме. Съм плюс нъм. Което може да се ползваме плюс равно. И отново принтираме сумата е равна на колкото сме сметнали. След това имаме най-голямо число. По същия начин четем входа. Имаме, пишем колко числа искаме да прочетем. След това прочитаме всяко число. Например, ако напише 3, ще прочита 3 числа. Само че тук имаме една уловка, ще видим с малко. Особено значи да намери най-голямото число и го принтира накрая. Пак същата задачка с for цикъл. Даже повечето от решението на задачата няма смисъл да го пиша. Защото тук това просто може да го преименувам. Между другото, преименуването можете да пишете някакво друго име, но пък другите се чупят и отдолу се не знае. Така че, ако искате да преименувате една променлива и това нещо да се... смени навсякъде, където ето тук го има три пъти. Натискате десен бутон, отивате в рефактор
и там някъде, най-отгоре, има rename. Аз си ползвам шортката, който е Shift и F6. И пиша, например, Max. И ето, отдолу, и отгоре отдолу се променя. Само че, това за момента не ми трябва. Четеме колко е N и правиме, между другото, ти имаш ли ReSharper? Да. Той е от пичовете, които са направили IntelliJ, така че тия същите работи можеш да ги ползваш и ти в Visual Studio. Само че там шортката е F2, само, без Shift. И така, имаме числото, което сме написали и как ще проверим дали е най-голямото число до момента? В момента в макс имаме 0. Ако числото, което сме написали, е по-голямо от най-голямото. Нали така? И вътре, какво мислите, че ще стане, ако числото е по-голямо от най-голямото? Не. Че не може да изпълни зададената задача. Ема не, ние искаме да... Ние искаме, ако намерим по-голямо число от досега написаните, да го запишем някъде. Ако entered num е по-голям от най-голямото число, ми ясно е, че най-голямото число ще стане това, което сме го въвели. Съгласен ли си? Ми, би трябвало. Да, вие съгласни ли сте? Така. Тук е уловката. Да речем сега, почваме от 0. Да речем, че ние в това масивче напишем, ето пускам програмата, аз пък масивче, в това циклче. В тази програма, да речем, че си напишем, примерно искам 3 числа и най-голямото от тях. Обаче всичките са ми отрицателни. Например, минус 5, минус 10 и минус 60. В момента аз искам да ми се изпринтира най-голямото. Което в този случай, кое е? Минус 60. Минус 5. Пича, да, пича да, седми, да, който се удари от земята днес. Браво, човек. Така, ами, какво ще стане? Минула. Защото минус 5 по-голямо ли е от 0? Не. Ами, границата, сега, типовете данни, обикновено тия, които са числа, имат някаква граница. В случая на инта, той е от минус 2 милиарда и 147 там милиона до плюс 2 милиарда и 147. Но вместо да пишем минус 2 милиарда 147 и още е така 6 работи, ние можем просто да кажем integer.minValue и maxValue. Mm-hmm. Това се наричат константи, които когато направим нещо с integer.minValue, то винаги ще бъде равно на, даже ако искате, това нещо ще го закоментирам, и ще си направим няколко теста, за да си поиграеме с числата. Това също за момента ще го закоментирам. И отдолу ще напиша. Принтирай ми integer.min, само че с главни. Константите в Java винаги се пишат с главни букви и с долни черти между думите. Сега това са конвенции. В C-Sharp мисля, че са главна буква. Мисля, променливите са само с малка буква и всяка следваща дума започва с главна, а пък константите са... Абе... Camel, Pascal case, не знам как се водиш. Но отиваме и искаме да си принтираме min value, max value, след което искам да си принтирам същите, само че за long, който е два пъти по-голям. Това значи, че... Сега, знаете ли нещо за двоичната бройна система? Абсолютно нищо. Понеже интеджера е 30 на 16 битов, държи числа от... сега ще ги принтирам и ще ги превърна в двоично. Понеже
Вътре числата се съдържат като нулички и единички в двоичната система. И е, това е най-голямото число. Мисля, че с 31 нули. А и това е 2 милиарда 147 милиона и така нататък в нашата система. А тази, която е лонгът, той просто има два пъти повече нули отзад. И може да държим нещо е такова или всъщност е така, 1, 1, 1, 1, 1, 1 и това са 64, два пъти повече. Сега ако ги принтирам, ето, min value, ох, min value и max value. Min value, value. Така. Това нещо ще го пусна, за да видим какви са минимум и максимум. Така. Разликата е доста драстична. Ето, най-малкото число е минус 2 милиарда 147 милиона 483 хиляди и еди колко си. А най-голямото е същото, само че с плюсче. А за лонгът е толкова. Така че ние можем да ползваме integer.minValue, ако искаме да намерим най-голямото число в от тия, които ние сме ги въвели. Така че това ще го избера пак. И с Ctrl и Slash ще си го разкоментирам. И сега вече като пусна програмата и като начално число ползвам integer.minValue, като напиша, кой беше втория пример, минус 10, 20, минус 30, ето, минус 10, 20, минус 30 и най-голямото число от тук е 20. Ако напиша само отрицателни числа, е така, минус 30, минус 15 и минус 60. Най-голямото от тук е минус 15. Понеже другите числа са по-малки от него, а пък той е по-голямо от минус 2 милиарда и еди колко си. Някакъв въпрос имаш? Да, имам. Кажи. На предишното това втория пример, където има 2 минуса и 1 плюс, няма ли да го изведе и по принцип, без да пишем min value и max value? Защото 20 фактически е над 0 и това е най-голямото число. Ами да, обаче говорим за случаи, където може да има само отрицателни числа. Да. Да, затова нашето число... Сега има си някакъв, например в програмата пише, числата ще бъдат от минус 1000 до плюс 1000. Да. И ти трябва да си сигурен, че ако напишем минус 999... Ще го изкажем. Okay. И така, взимаме си това нещо. Това между другото беше кетча. Ето, слагаме го тук. Надявам се джъжа да се е поуправил. Защото така е гадно по време на демо да се щупват работите. Пускам Java код и пробвам. Ето. Ето имаме 100 точки. И ето тук виждаш, има няколко теста и това примерно е само с минуси, той е само с плюсчета, за да пробват дали си опуснал нещо. И така. Явно джъджа се оправи. Искате ли да пуснем това да видим дали ще изберем 100? Но то всъщност те тестовете са верни. Само че горим за време, ето time limit. Ето, взимам това нещо и го слагам. Не, може пък да е имал някакъв проблем, да. Ето, вече вместо 300 милисекунди се изпълнява за 25. Както трябва. Ето. И така. Следващата задачка е точно като тая, само че познайте. Ще е с букви. Не, ще бъде с най-малко. Същото, само че, тук ще ви дам малко да помислите. Как искате, как според вас ще променим тая програма да намира, сега, първо ще си преименуваме макса с Shift F6, ще кажем min. Това няма да бъде достатъчно естествено, защото логиката ни отдолу пак се намира най-голямото. Колко неща, какви неща според вас трябва да променим в нашата програма, за да намерим най-малкото? Плюсовете на ито да ги направиш 2 минуса. Защо? Ми... Да, ще ти дам жокер, не е това. Плюсовете са си добре. Плюсовете добре. Само... Forcycle служи за това, този код
да се прочете N пъти. Разбираш ли? Да, да, да. Като в, тази задача с най-малко също искаме да го прочетем N пъти. Трябва да обърнем знака на N, да е по-малко. Да, това ще ви покажа. Супер. Така, това достатъчно ли ще бъде? Сигурни ли сте? Не. Как не? Що да може да е само това? Искате ли да пробваме? Ето, питаш, значи има още нещо, поне. Не, бе, аз не искам да ви подвеждам. А, да, ясно ми е, ама. Не, не. Някакво пробвай го да ми пърш, това е по-добре, ще го... Значи, то така се програмира, бе, хора. Сменяш нещо, искаш да работи, тестваш. Не работи, защо? Отиваш, оправяш го и накрая работи. В най-добрия случай, в най-лошия случай си блъскаш главата, защо 12-я тест в джаджа ти не минава и взимаш само 80 точки. Да, просто това се случва на изпит. Пожелавам ви късмет, но пожелавам ви и акъл. Така че, пишем си 4 числа. Искам да намерим най-малкото. Аз си сложа най-малкото първо, минус 3000, 300, 200, 400. Тук резултата ни трябва да бъде... Минус 3000. Мине. Тук резултата ми е минус 2 милиарда 400 хиляди 15 и 16, това не е така. Добре. Имате ли някаква идея как може да го оправим това? Не знам. Да махнем отгоре мин валът. И да го сменим ли с нещо? Или само да го махнем? Вижте сега, понеже почваме от най-малкото число, то винаги ще бъде най-малкото, независимо от ние каквото да пишем. Така че, като начално число за проверка, какво трябва да сложим? Какво трябва да е, най-голямото число, което, каквото ще да напишем, ще е по-малко от него? Малко знари. Супер. Много ми харесвате днес. Какво сте будни от мен? Ето, Макс Валюм. Не го разбрах. Защо Макс Валюм? Ами ние почваме с най-голямото число. И тук, като сложим нашето число, проверяваме. Абе, това число по-малко ли е от до момента най-малкото число? Което до момента е 2 милиарда и нещо. Ние сме написали 10. По-малко ли е от него? Да. Да. Запиши го вътре. Ето. Ето, запиши го вътре. И ако напишем, например, първо, сега ще напишем 5 числа. Първото ще е минус 300, 20, 30, 40, минус 500. Ето. И вече тая програма работи като хората, защото началното число, срещу което сравняваме, ще бъде по-голямо от това, от всичко, което бихме написали. Защото, знаете ли какво се случва, ако напишем integer max value плюс 1? Всъщност, аз сега ще го напиша. Това нещо ще го закоментирам. Пак си поиграем. Интересно ли ви е така, като пробваме разни работи? Да. И трябва по-често, значи. О, това не значи принтирай. Не го пишете с главни букви. Сега, и аз научих нещо днес. искам да принтирам integer.maxValue главни букви. Плюс едно. Това ще излезе с минус. Защо? Добре, връщам се обратно на... Да, прав си, ще излезе с минус. Връщам се обратно на... Имаме примерно... Най-голямото число е толкова в двоичната система. Като добавим плюс едно... Да не е да превърта. Абсолютно да, превърта. Сега, ако пробваме това нещо с по-малко, е така 0, 1, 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
0, 0, 0, 0, 0, 0 и така нататък. Това се нарича integer overflow. За integer, всъщност numeric overflow или arithmetic overflow и така нататък. Ами, пускаме го, да видим какво ще стане. Може пък и да гръмне. Ето, почваме от началото. И евентуално ако... Всъщност, може да пробваме с byte.max value, което мисля, че беше 120, от минус 126 до 127 нещо, т.е. като бори минувата. 128, значи, а byte min value колко е? Би трябвало да е 0, да.
но не, минус 128. Ами, сега, ако кажем мин валю минус 1, ще получим 128. Минус 129. Стана ми лошо. Минус 200, което би трябвало да е по-голямо. Минус 320. Събира ги вместо да ги вважа. Е, баси. Ето в МСДА напиши, че от 0 до 255. Не, по принцип да, от 0 до 255, но в джавата трябва сме пичове и да правим това, което не очакваме. Между другото, за това Overflow искам да ви разкажа една история. Някой играл ли играта Цивилизация? Civilization? Не, но съм играл Warcraft. И това става. Не, в Civilization имаше там... говорим за Civilization 2, мисля, че тя е много стара игра, от 93-та или 94-та. И на тия компютри, ясно е, че не мога ползваме за всичко Int, защото нямаме толкова големи регистри там на процесорите, могат да държат примерно само е толкова големи числа. И хората там са имали, в Цивилизация играеш като там световни лидери някакви, примерно там цар Мешко на Полша, хан Аспарух и така нататък. И всеки си има, как беше, някакъв ранг на ранг мир, един вид. Някакво число, което е колко си мирен. И хората там, разработчиците, го бяха направили така, че Ганди е имал 127 макс валю. Толкова мир, защото той е най-мирният от всичките там, кеф. Обаче, има някакво световно събитие там в играта, което по едно време се случва и всички стават много по-мирни. Добавим се плюс 3 към мир там, peace рейтинга. И нашия Ганди, като му добавим 3 и peace рейтинга му от 127 става минус 126 и нещо такова. И след това Ганди почва да фърга ядрени бомби по абсолютно всички нации. Да. Жу, това е истинска история, можете, това е истински бъг, де. Можете да видите. Сега може да не е било от... може да е било от 255 и да се префърнило на 2 и почва човека наред. Всичко. И така, кипнало му е от това Overflow. Така че да, внимавайте, защото... Добре. Извън кръга на шегата, нека да пробваме това нещо в джаджа. Или ние го пробвахме ли вече? И не. Ето. Ще го сложим вътре. Внимайте по време на изпита да не станете като Ганди, защото ще ви изгонят от залата. А защо не иска да се компилира? Много странно се случва. Min number. А, 100. Нашия мир е на 100%. Така. И между другото, можете и класовете да си преименувате. Пак с Ctrl... с Shift и F6. Извинете. Ето тук си пиша min number. Enter. И даже и името на файла се променя. Просто това е хубаво. В Visual Studio трябва да го направиш обратно. Да преименуваш файла и после пита, искаш ли да преименуваш и класа, защото в джавата трябва да са еднакви имена. Не знам защо, но е така. Ами, супер. След това имаме лап. Ще решим няколко задачки, естествено с цикли, и ще се върнем. И така. Ще паузирам записа и ще се върнем след малко. И така. Решихме няколко доста интересни задачки в лапа. Даже една със звездичка. И нека да продължим нататък. Вече ще видим няколко техники за използване на for цикли. Например, ползване на няколко for цикъл в една и съща програма, за да смятаме, примерно, разни различни работи. Като пример имаме една задачка, в която вече не въвеждаме n числа, а въвеждаме два пъти по n. Защо го правим това? Защото в нашата задача искаме да проверим дали лявата сума, лявата половина от тези числа и дясната половина са
еднакви. Добре? Казваме като вход 2, след това пишем 4 числа, 2 поента. Смятаме първите две, сумата им, която в момента е 100, след това смятаме следващите две, чиято сума също е 100 в този момент. Ако двете суми са равни, пишем да, сумата е толкова. Ако не са в този момент, тук първата половина е 90, лявата половина е 99, лявата половина е 100. Казваме не, разликата е 1. Защото 99 до 100 е така. Разликата е 1. И сега ще ви покажа как се решава тази задача. Като ида в... Упс. Като объркам програмата. Така. Това беше програмката, която решавахме по време на лаба. И ще я затрия. Така. Взимаме си N от конзолата. След което... Чакам да ми се зумне за това. Така. След което искам да взема лявата сума. Като имаме, например, може да си представим нашата сума като е това да е лявата сума и това да е дясната сума. Тая сума е равна на N. И тая сума е равна на N. В смисъл, тук има две числа, тук също има две числа. По тая логика, според мен е хубаво да ползваме два цикъла. Първо четем първите две числа, сумираме ги, записваме това нещо някъде, примерно left sum. След това взимаме следващите две и ги сумираме в друга променлива и right sum. И оттам вече проверяваме, правим си проверките. Така че правя си един цикъл. От 0 до колко? Колко мислите? До 100. Що до 100? Ние имаме два пъти N на брой числа. И в момента трябва да вземем лявата сума, която се съдържа от две числа. До 2. Едно. Ако имаме 2, значи до N. Е така, N. И отгоре ще си направя един int left sum, който ще бъде 0. И тук сега искам да хвана числото, което потребителят е написал. Така че правя си int num, който ще е равно на следващото число от конзолата. Int parse console next line. И просто ще прибавя към сумата това число. Този цикъл, като се врътне или колко си пъти, колкото е n, в този случай това, ще прочете две числа и ще ги добави към и ще ги добави към лявата сума. Така, вече имаме лявата сума, нека да вземем дясната. Ами, по абсолютно същия начин, правим си right sum, което пак ще бъде 0, правим си един цикъл с for i от 0 до колко? Хайде. И как мислиш? От 0 до колко? Смисъл, предишния ни беше до N, за да вземем лявата сума. Сега за дясната, до колко ще бъде? При положение, че ще вземем същия брой числа, като в предишната сума. Вие какво ще кажете? Вече. До N. Добре. Така. И ще вземем числото по същия начин. Как ще вземем числото? Числото го вземем от конзолата. Добре, как се чете число от конзолата? Integer parsing. Да. Супер. Integer parsing. Идеално. И просто ще го прибавим към дясната сума. Плюс равно на num. Вече имаме дясната сума и имаме лявата сума. Сега отдолу следва да направим проверката. Която е, ако двете суми са равни, тия двете суми са едно и също, принтирай, че yes, тая сума е толкова. Това според вас? If. Какво? Ако left sum е равна на right sum, браво. Принтирай yes, sum е равно на коя?
Коя сума ще принтираме? Коя сума ще принтираме, ако двете суми са равни? Двете. Що па и двете? Няма значение, човек. Сумите са еднакви. Ага, левци. Да, да, да. Примерно левци съм, да. А пък ако не са, по нашата логика, трябва да имат някаква разлика, която ще бъде. Това ще бъде разликата между двете. Ами ако левцът е по-голямо. По-малко, всъщност. Не, ако е по-голямо, да. Какво ще принтираме? Помните ли за модула? Там, мат функцията. Мат.абс. Да, mat.abs. В смисъл, ние дали ще извадим едното от другото или ще извадим там другото от едното? Да, аз ви го обясних, даже на миналата лекция мисля, че го имаше. Може ли да го обясните пак? Добре, модулът, между другото, това мисля, че по математика сме го учили. Поне в механото. Така, искам бяла дъска. Така, имаме две числа. 5 минус 6. Това е минус 1. И 6 минус 5. Едно. Ако искаме да сметнем модула на 5 минус 6, взимаме всяко число, независимо дали е положително или отрицателно, и го плюсваме. Така че модул от минус 1 е 1. Защото модул от минус 1 е 1. Модул от минус 16 е 16. Да. Модул от 16 е 16. Да. И функцията mat с главна, mat.abs. Превръща всички отрицателни числа. В положителни, да. Това означава абсолютна стойност. Uh-huh. Мисля, че математическата му дефиниция е какво е разстоянието на това число от 0. То винаги ще бъде положително. Освен ако не е 0, тогава си е 0. Така че, абсолютната стойност на какво? Това ще е тази разлика, диференс. На right sum минус left sum. Да. Да, както в миналия случай, значение няма, но аз обичам от ляво надясно. И след това ще принтираме no. Диференсът е диференс. Това разбрахте ли го? Да. Защо са ни двата цикъла? Защо са ни двата цикъла? Имаме две колони числа. Да. Имаме две редички числа, които си ги смятаме. Взимаме числото, прибавяме го към сумата. После, ако n е повече от 1, взимаме числото, прибавяме към сумата, взимаме числото, прибавяме към сумата, докато и е по-малко от n. След всяко извършване на това нещо, и се увеличава с 1 в нашия случай. Така че като стигнем и е по-малко от, примерно, ако n ни е 4, ако е по-малко от, ако и ни е 4 и проверяваме дали е по-малко от 4, просто излизаме. И сме, тоя цикъл се е свършил работата. Така, ами да го пуснем в джаджа и да видим какво ще каже джаджа. Това е лявата и дясната сума. Така. Днес, между другото, да, джаджа има някакви проблеми и хората наистина се събмитва на разни работи им гърмят. Еха, даже и това май. Опитваме, ето. Ама има някакъв изпит днес. Явно днес има някакъв изпит, но пък. То пишеше, че няма. В софтуер ми пишеше, че няма. Между другото, записвам. А, на основа. Утре има изход. Всички решават днес си за утре. Възможно е. Аз също ще решавам днес си за утре. Еми да. Тук пише предстоящи изпити утре. Добре. Ами, да речем, че това е 100, понеже в момента му трябва 10 пъти повече време да се изпълни, отколкото правилното решение, което е абсолютно еднакво. Няма нужда да го сравняваме. Но да, аз така съм го направил. И след това, сега, това е лесно, взимаш лявата половина
я сумираш дясната, в смисъл сумираш и взимаш дясната и не я сумираш и проверяваш, понеже на ръката на малко така ще изключи климатика. Сега има малко по-интересна задачка. Тук ви е решението, ако искате някаква помощ с решението на тази задача. Но другата задачка ни е зачерпна и нечерпна сума. Напишете програмата, която пак така въвежда два пъти по N числа. Това може би трябваше да бъде два пъти по N. И проверява дали сумата на числата, които са на четни позиции, е равна на сумата, на които са на нечетни позиции. Така че, ако му подадем 4 и после му подадем... Не, това си е N, извинявайте. N си. Подаваме му 4, след това му подаваме 4 числа. След това им сумираме четните... Абе, сумираме им... Стойност. Четните, да. Стойностите на числата, които са четни. И след това на тия, които не са. Разбирате ли? Редуваме ги. Едно по едно, едно по едно. Ако сумите на числата, които са на четни позиции, са равни на сумите на числата, които не са на четни позиции, в момента четните позиции са бели, нечетните са... Разбирате ли? Това няма нищо общо с самите числа, стойността на числата, а значи... с, просто на коя позиция са. Дали се падат на нечетно, като 10 и като 60, или се падат на, на четно, като 50 и като 20. Така че, ако им е равна сумата, печатаме, сумата е толкова, да, равна е, иначе печатаме, както в миналата задача, разликата. И аз смятам да си вземем предишната задача. Искате ли да решим тази задача наново? Тази? Не тая. Тая, която в момента ще решим. Да, но... Без никакви... Без нищо. Добре. Така. Първо, за да четем вход, какво ни трябва? Скенер. Правим си скенер. Предполагам, че няма нужда да го пиша на ръка вече. Добре. А за C-Sharp не правим скенер. Така. И също така, какво ни трябва друго да прочетем? N. Това ще бъде равно на някакво число от конзолата. Така. Това ни е входа за сега. Първо ще си направя две променливи. Едната ще бъде за odd sum. И even sum. Ще бъде, да. И even sum, която също ще бъде 0. И след това, с едно цикълче. Това умалително цикълче не ми харесва, няма го ползвам. От 0 до N. Да. Сега ще проверим I. Нали? За да видим позицията на числото, дали е четна или е нечетна. Ако и поделено на 10 с остатък 0 и... 10 е за последната цифра. Ако искаме да проверим дали е четно, добре, всяко число, което е четно, се дели точно на 2. На 2, да. На 2, for. Ако се дели точно на 2, е 0. Да? Тогава към коя сума ще прибавим? Към odd-sum. Е, нали е четно? Към even, да. Аз си мисля, че е четно. Нищо бе, тук сме да се учим. Обаче, какво ще прибавим? Ние прочели ли сме нещо, за да го прибавим? Ми, отговор е не. Четем си едно число от конзолата. Хоп. Отдолу. И отдолу нам. Така. А друго нещо трябва ли да сложим тук? За odd-sum. Как? Елсиф. Що пък елсиф? Бебе, ако не е четно, какво ще бъде? Всички останали случаи ще бъде нечетно. Да, елс. Odd-sum. Пак, плюс равно на num. Да. И отдолу, след като свършим с цикъла, пишем. Как ще проверим дали едната сума е равна на другата? С if. С if? На кого ще сложим вътре? Иван съм е равна. Е равна на от съм. Днеска ми харесвате. И какво правим? Би трябвало принтиране, ще ли? Ема какво? Принтираме
Yes, съм е. Yes, съм. Е така. Yes, съм равно на си. Еди колко си. Yes. Yes. Съм е равно плюс на. Ето към долу. Сум е равно на... Що пък нам? Ако двете суми са равни, принтираме едната от сумите. Защото лева съд е равна. Да. А пък ако не са, смятаме разликата. Която на какво ще бъде равна? С мат апс и една сума. Да, разликата на двете суми. Ето, mat.abs. Mat.abs го има и в C-Sharp. Повечето... Повечето от мат класа го има, само че вместо да пише map с малка, понеже в Java всичките функции с малка буква, просто си го пишеме така, apps с главна. И min, и max и така нататък. Apps от едната сума минус другата сума. И след това принтираме no и си слагаме div. Разликата е равна на... На какво? На дивност. Ми на разликата, да. Ми, май това е нашата задача. Да я пробваме. Само че от тук мога ли да взема входа? Не. Аз пък се излъгах, си мислех, че мога. Това е на сайт... този. Взимаме този вход. Може пък да сме объркали нещо. Още се компилира. Аз си копирах входата, още се компилира. Така. Още. Така. Вече се зареди. Слагаме входа. Не знам защо, но пействането от Office продукти в някаква друга програма винаги е бавно. Ами, работи. Изглежда, че работи. Винаги пробвайте другия случай, когато тествате нещо. Защото може така да излезе, че единия случай работи и вие слагате в джъджи 30 точки. И така. Разликата е едно. Изглежда работи. Да видим джъджа, който е щупен днес, какво ще каже. Може пък да каже, че ние сме лудите. Не сте вие, аз съм. Как се викат хората. Всички са луди, но не аз. Ми, всички са луди, ама не и аз. Да, ето, готово. Еми, явно днеска джъджа върви 10 пъти по... Ми, като върви 10 пъти по-бавно, служете тук да работи една секунда. Добре. Сигурен съм, че това е защото хората, включително и аз, се подготвяме за изпит за утре. И утре ще е още по-зле, не бойте се. Така... Така, четната и нечетната сума, ето и го решението. Като това, което аз написах, само че тук в ифчетата няма скоби, понеже слагаме вътре само един ред код. И както казах преди, може да има такова нещо без скоби, но аз не го препоръчвам. Винаги трябва да се знае докъде ви важат променливите. И в друг случай не ден съм така. И тук имате едно труду, дали сумата е равна или дали има някаква разлика. И сега мисля, че имаше последната задачка за днес. Сумиране на гласни букви. Интересна задачка. Имаме една табличка с гласни букви, които всяка гласна буква носи някаква стойност. А е 1, Е е 2, И е 3, О е 4 и Ю е 5. Четеме някакъв стринг и сумираме гласните в него. Според това, каква стойност имат. Сбирате ли? Примерно, ако имаме бира, имаме две гласни вътре, две ета. Двете ета са равни на 2 и сумата е 4. Принтираме 4. Разбрахте ли условието? Да. Ами нека да си я напишем. С ваша помощ от приятел. Така. Махаме тия неща. Освен скенера. И сега ще прочетем... Въпрос с повишена трудност. Как ще прочетем string word? Console next line. Да. Console next line. Не може да служи това, кейс, защото някой може да се направи този.
Някой може да се направи на тарикат и да ни да. Сложи... Ми... Ние не ще дефинираме в началото от таблиц. Ами, всъщност не. Можем да си направим едно масивче, ама не, аз мисля. Добре. Просто ще направим проверката дървена. Да проверява на всеки път дали е. Да. Като защита от тарикати ще го направим tool case. И... тук сега вече искаме да провериме всяка... Искаме да въртиме цикъла толкова пъти, колкото са буквите в... примерно, ако имаме стринга beer, искам този цикъл да се завърти 4 пъти. Това нещо не сме го виждали преди, но за да разберем на един стринг дължината, ползваме името .length. И това нещо ни връща един интегър, който ни казва колко е, даже сега ще ви покажа как работи. Тая програма чете една дума и принтира колко е дълга. Пускам я. Дали за 3 реда ще се компилира 10 секунди? Така, пиша Пешо и Гошо, най-добри приятели. И това нещо ми принтира, че е 11. Същото е, само че ленката е с главна. Да. То, впрочем, мисля, че като цъкнеш точката на някакъв стринг и ти подсказва ленката като първото. Има и други неща, бе. Equals. Да. Стринга в Java има equals. Char at, което ще го ползваме. Това нещо в C-Sharp. Добре, нека да не хейта C-Sharp, защото и той си има проблеми. Не знам точно какви, но мен ми харесва повече. Но това не значи, че Java-та е тъпа. Сега Java-та върви на всички платформи и ти трябва само JDK-а. Само JRIP всъщност. А C-Sharp-а трябва да слагаш някакви моно-девелопи, някакви глупости, които... Да, ето ви един минус на C-Sharp-а. Не върви на всяка платформа сега. Може да се караме да кажем, че Xamarin там работи на всичко, но това е за друг път. Така че ще въртим цикъла от 0 до дължината на думата. И сега ще си вземем като char current letter. Не, current, да, letter. Това ще бъде равно на word.char at i. Това нещо му подавате някакъв индекс и това ви връща какъв символ има на този индекс. Ще кажа за C-Sharp след една секунда, но отдолу имаме примерно hello. Това нещо отдолу реално под капака на C-Sharp е един масив от чарове. Аз масив обясних какво е по време на лаба, но за хората, които гледат онлайн, сега също ще обясна. Масивчето е една кутия, където имаме данни от един и същи тип и можем да ги достъпваме чрез тяхните индекси. Така че, индексите също така почват от 0. Така че, ако искаме да вземем третия char, третата буква от този стринг, те са 1, 0, 1, 2, 3 и 4. Искаме да вземем третата буква, казваме word.char at от 2, понеже са брои от 0. И тук взимаме всяка буква от този стринг, съответно от 0 до дължината. И след това ще си направим, сега отгоре трябва да имаме някаква vowel sum, нали така? За да имаме къде да сложим резултата от сумата на гласните. Така, супер, радвам се, че сте съгласни. Ще си направя един switch от текущата буква. Това може да стане сиф и асиф, после ще ви покажа, но според мен с switch малко по-готино. И сега. Ако с сиф се разбира по-добре. Не, ти като схванеш, като напишеш switch два пъти, ще видиш, че за е такъв случай е по-хубаво. Като проверяш само едно нещо, искаш да провериш дали е равно на нещо винаги,
ползваш Switch. Но, както и да е. Switch-а от current letter. Ако буквата е А, вауа сумът ще го увеличим с колко? С едно. Сега правим брейк. В случай, че е Б, вауа сумът го увеличаваме с 2. И пак брейк. Ако е С... Аха, какво правя, бе? Това са гласни, бе. Това, са гла... Това го направих и докато репетирах лекцията. Не знам също го правя по същия начин. Ето. Нещо, на което да се смеете. Интересно ще, ако бях продължил до Z, какво ли щеше да стане? Да. Плюс равно на 3. Това е така ли? Да. Break. Case. О, мисля, че беше, да. Valsum. Плюс равно на 4. И последния случай, ако е U, добавям плюс равно 5. И отдолу, след този for цикъл, принтираме колко ни е сумата. Ето. Сега ще го пробваме. Добре. Пишем дира. 4. Ами да. 2 ета. Всяко е по 2. Като по дефиниция, ето. Тук е 2. И може да пробваме пак, ако искаме. Ако напишем хай, ще имаме 3. Понеже и то е равно на 3. Не е нещо по-интересно? Бамбу. Тук имаме 3 гласни. Бамбу. 9. Да. Напишете някакво сложно английско думата. Примерно... Conveyance. 9. Тук имаме О, което е 4, плюс 2, плюс 1, плюс 2. Да, 9 е. Ами, супер, работи. Да се сетим някоя по-интересна. А, Y гласна? С много гласни, моля? Y гласна ли са гласни? Не, Y е гласна. Не знам защо. Но... По принцип, явно има някакъв спор в... не знам. Хората, които там учат литература, хвърлят камъни там един по друг. Всеки, който каже лай, хората просто не го казват, защото ги заболява главата вече от синилки и така нататък. Всъщност да, понеже това е последната задача, може да си позволим да отклоним. Ако искате да видим защо. Ако хромът иска, защото всичко се зависи от него. Is why a vowel? Малко обърках, но Google е достатъчно умен, за да провери. Така. Why е полугласна. А тук отдолу също видях и semi-consonant. Semi. Да. Y-ът е съгласна, когато е първата буква и е гласна, когато не е първата буква, може би. Значи тази случай е гласна. Е, сега, чак пък така, ето. В момента Y тук е съгласна, а ако не е първата, е гласна. Ей, вие пък. Ще кажа, ще се обада на тия, които са направили тази задача и ще им се карам. Да знаете, че това не е така. Защото хората казаха, че това не е вярно. Но, за нашите... за това, което на нас ни трябва в момента, това ни върши работа. Нека да видим дали Джаджа мисли по същия начин, защото той днеска явно е Skynet, изляза от там сандбокса, дето върви отвътре и прави някакви своеволия. Днеска е на друго мнение, според това, което ние имаме. А, тук. Ей, оправи се, бе. Малко по-бавно е.
Но не е много. Достатъчно, за да не гръмне. Искате ли да пробваме предишното? Не, някое, което гръмна с много. Е, това гръмна с 3. Ще го сложим пак. Time limit, пак time limit. Да, и всичките ми задачи се казват num с 0 до 100. Не го правете това. Грозно е. Така. Видиш ли, пускаме програмата и тя върви 10 пъти по-бързо. Каква е тази оптимизация, дето сме направили през това време? Нищо. Ами, хубаво, позабавлявахме се с задачките. Сега, ето ви решението. Ето, това е решението с if и else if. Да. Видиш колко пъти пишеш s.chart. И в момента разбирам, че случи по-добре. Сега, но пък там пишеш break 5 пъти. Няма по-хубаво всичко това. Трябва да избереш по-малкото зло, както се казва. И отдолу, да. Тук, между другото, тия задачки са много либерални с чекерите, защото аз не написах валопса, ми пак взех точки. Но на изпита, най-вероятно повечето ви чекери ще бъдат трим. Това е, взима изхода, ако има някакви шпаци или там празни места от ляво и от дясно, ги реже и сравнява буква по буква. Така че ако валопс нещо такова имаше на изпита и това го нямаше, 0 точки. Но това понеже проверява само числата, сме окей. Така, ами сега ще решим още няколко задачки и ще се върнем след малко, за да видим какво сме научили. До след малко. Така, решихме още няколко задачки и вече е време да приключваме. Да направим набързо един обход на това, което сме взели. Какво научихме днес? Можем да повтаряме някакъв код с for цикъл, като го сложим в самия блок, самото тяло на for цикъл между двете скобки. Всичко, което е вътре, ще се изпълни, след което това нещо отива, изпълнява кодът, който е в края, след това проверява пак условието дали е вярно. Ако е вярно, това нещо се изпълнява пак, ако не, просто излиза. Друго нещо е, че сме научили, че можем да четем поредица от n числа, така че ако кажем, че int е 5, след това ще прочетем 5 числа и така нататък. Ами, научихме и още някои други неща, че чара, че като променлива за for цикъла може да се ползват и други тип данни, като char и също така и long, ако искаме да имаме много голями for цикли, които правят много-много итерации и със сигурност ще гръмнат в джъжа, защото много време ще им трябва. И така, някакви въпроси имате ли относно днешната лекция? А тази asset table, кога ще ми трябва да познаваме, че ще трябва просто познание? Ами то, освен че е като познание, въпросът беше ASCII таблицата, кога ще влезе в употреба. Ами, влиза в употреба, когато в момента, в който ни трябва да правим някакви, примерно да принтираме някакъв диапазон от някакви знаци. Например, главните букви от A до Z. Също така, ако има разни функции, които превръщат символи в самите цифри, които ги създават. Така че, ако примерно искаме набързо само, ти направим една програма, която пишеш някаква буквичка и то ти изкарва каква е нейната стойност в ASCII таблицата. Така че, ще си взема char letter, това ще бъде равно на char точка, всъщност това мисля, че ще бъде character или нещо от този сорт, да, точка, нямаме ли parse тук, for digit, char точка, не знам, може би string точка, не, console точка, може би next, мисля, че next взимаше следващия. Ами, то си е string. Може ли да го кастнем към char? Не. Да речем, че чарът ни е b. И искаме за x b. И искаме за този x да му изкараме числената стойност.
Ако го принтираме по този начин, ще излезе просто като символ. Сега като го компилирам, ще излезе просто, просто B ще се излезе. Но, ако го превърна в някакъв друг тип данни, някои типове данни поддържат, имат тази стойност, че може да се превръщат в друг тип. Така че, чара може да се превърне към int, защото просто слагаме скобки отпред, типа в който искаме да го превърнем. Защото чара отдолу просто си е някакъв интеджер с някаква стойност, но просто така е направен типа данни, че се превръща в символ. Така че това нещо, ако го пуснем, отдолу би трябва да излезе 98, понеже това е кода в ASCII таблицата. Може би докато отворя ASCII таблицата ще прехвърлим времето. Защото хромът е бавен. В смисъл, с 2 гигабайта RAM съм отворил отдолу и идеи, Word и презентация. Но, ето. 98 ни е bad. Така че, например, отдолу типа char си е просто един обикновен integer. Сега се питаме, какво ще стане, ако сложим българското B. Това може би ще е 1000 и нещо. Това е извън ASCII таблицата и вече в Unicode-ската таблица. 1073. Да. Така че това нещо също работи с... Unicode и ASCII таблицата добирате с това? Ами мисля, че ASCII таблицата се съдържа някъде в Unicode таблицата. Unicode таблицата по-голяма, съдържа всичките азбуки, всичките писмености там. Арабски, японски, китайски, азиатските и така нататък. Така че вътре се съдържа и кирилицата, но тя е по-нагоре, към хилядарките. И така. Някакви други въпроси има ли? Явно не. Добре, ами много ви благодаря за вниманието и за въпросите, които задавахте днес. И надявам се да можете да решите упражненията и ще се видим следващия път. Чао, чао!